енергията. Това е, което представлява магията. Разликата между магия и черна магия е, че черната магия е тогава, когато се опитваш да влияеш на свободния избор на друг човек. Хората сме устроени така, че всеки един от нас има контролираща персона вътре в него. Затова помисли добре и ми кажи, че контролираш ли съдбата на друг човек отново. Мисля, че се сещате това какъв човек ви прави. Важен си само ти и когато промениш себе си, хората около теб променят държанието си спрямо теб и предоставят само това, което е годно за твоята вибрация. В противен случай, ако не ти, това живота ще ви раздели. Ако нивото ти на съзнание е отключено до толкова, че да разбираш тази информация, това само по себе си значи, че имаш този дар да създаваш. Редно е да го ползваш само за това да създаваш и решаваш каква реалност да създадеш и на коя от информациите да обръщаш внимание или не. Ти си единственият създател, поради тази причина нямаш право да виниш друг за действията си или за обстоятелствата в живота, но не вини и себе си. Позволи си да станеш по-добра версия на себе си, да погледнеш себе си и живота си от друга перспектива. Ако се сети за нещо негативно сега, без значение дали човек или ситуация, просто го пусни. Научи се да не те интересува. Предишните ти 10 нямат абсолютно никакво значение. Учим уроците от тях и ги пускаме. Това е абсолютно нищо повече. Научил си урока си, как си го научил, това няма абсолютно никакво значение. Това не трябва да те интересува. Научен урок не се връща втори път, следователно другия път ще е различно. Става въпрос генерално за всичко. Не си прави сценарии в главата, както правиш в момента с определена ситуация. Да, на теб говоря, което слушаш.